Сега да кажем за зрителите, че ние сме в, след много оговорки, не искам да ти изпусна и този път. Да. Тук е и дъщеричката ти, така че тя се ще присъства, аз ще я покажа, после ще я снимаме Бианка, която е на 3 години и половина. И, тя, и покашля и, зад кадър. Тя ще покашля зад кадър и не само ще покашля, водичка, водичка ли искаш? Еми, ето мама сега ще ти даде. Ти си родена в семейството на много, на трима такива. Известни много в България. Сериозни хора. Да. То е страшно, когато си роден в семейството на един известен човек. И това налага отпечатък и децата страдат и имат и след това го носят целия си живот и се опитват да се оттърват по някакъв начин от спомените. Има го този момент. Да, а ти, баба ти Анахит, по бащина линия е известен човек много, много обичан, обичан диктор в България, който до последно беше такъв много, много уважаван, с голям респект. И тъй нататък всички се отнасяха, и колегите, и зрителите към нея. Коста Цонев, велик, както когато се стане въпрос. Исполин. Коста Цонев, Исполин, велик български актьор и тъй нататък. Баща ти, който е отгледан от тези двама души и сигурно не му е било леко. Как върху теб се отрази тази известност и това, че известните хора винаги се съобразяват какво казват хората, какво трябва да правят, да възпитат най-прекрасните деца, всичко да успеят, пък нямат време, пък се занимават със себе си, много живеят един интересен живот и тъна. Така, ами може да започнем с това, че именно тези известни хора са доста фокусирани върху тяхната кариера и нямат особено време за семейството. Баба ми Анахит и дядо ми Коста, ето ти е, водата е там. Никога не сме гледали като баба и дядо, тъй като бяха страшно заети. Освен това, когато баба ми Анахит станала баба, когато аз съм се родила, е била малко по-голяма от мен, реално. Освен това, тя е имала малка дъщеричка Леля Мияни. Ние имаме много малка разлика с Леля Мияни, сме като сестри почти. То общо взето баба Ани беше баба Ани само на екрана, иначе беше мама Ани. Тъй като тя не даваше да й казвам бабо, все пак и на мен, ако някой сам ми каже бабо, Янчо, внимавай какво правиш. Ма ти ще баба за твоите внуци, не за всички. Няма значение обаче. Тя била една от най-красивите жени в България тогава на екрана. Изведнъж едно малко чеве да ти каже бабо, може би не е било най-приятното. До последно продължавах да й казвам мамо Ани. Дядо ми Коста, никога не сме имали отношенията дядо и внучка. Той беше страшно студен, суров човек, строг при това. Доколкото знам и спрямо баща ми е бил много строг като малък. Имал един период, в който те са били разделени с баба ми Ани. И баща ми и Лена ми Теодора са били сами пред дядо ми Коста. Той го оставил един път да го гледа и баща ми вързал Теодора за радиатора, защото нещо много гледало и го дразнила. И дядо ми Коста, като се е прибрал, такъв пърдях му е теглил. Общо взето, аз дядо Коста винаги го свързвам с тия истории с тежката ръка. Мене и едно куче ме окапа на неговата вила, докато те спяха. Когато беше малка? Да, скочих от масата, реших да яхна кучето Чопър. И баба ми Цести, която ме гледаше, му звънеше всеки ден да пита това куче дали има бяс. На шестия ден той каза, кучето е добре, ма ти не си добре, не си говориха 9 години. Така че общо взето, това е една много интересна история. Бианка, моля те, не пей, докато мама говори, а? Нищо. Ма нека да пее детето. Да, да си пее. И иначе баща ми, самия той имал този проблем, за който ти говориш. Дете на двама ужасно известни хора. И тогава не е имало толкова много известни хора, както в момента има, тъй като в момента благодарение на тия социални мрежи и всевъзможни платформи, интернет, всеки може да бъде известен и е много по-лесно достъпно това нещо. Тогава са били буквално няколко човека на кръст и за него е било още по-сложно. Доколкото знам, той даже е искал да учи режисура в надпис, но не са го приели, въпреки връзките и всичко, нали? И той решава да учи право, след което започва да се занимава с журналистика. Моите първи реални спомени са от татко, което работеше в София Прес и още тогава си казах, че искам да стана журналист. После вече влезе в Посвета и у нас. От баба ми Цветана, телевизията ми беше представена като един развратен кокошарник и какво ли не. Развъдник на змии. Развъдник на змии, на клюки, на интриги, на едни жени, които само се чудят как да откраднат моя татко. И общо защото тогава телевизията не ми беше най-приятната институция, която си представях. След което с годините и мене ме обзея, нали, желанието да правя нещо на малкия екран. Какво да ти кажа, винаги е било трудно, още до ден днешен ме наричат по фамилия Цонева, въпреки че вече съм Стефанов.
Цонев, Цунак, Цуначе. Всичките ми прякори се въртат около Цоневското. На много места казва, че аз именно заради моето потекло и само заради това едва ли не съм известна и ме канят. Аз всъщност смятам, че съм постигнала доста сама в живота си. Имам два бакалавъра, един в Италия, един журналистика тук, имам магистър продуцентство в електронните медии, работил съм в какви ли не формати. Иконопис. Иконопис 4 години. Ао, как помниш? Да. И общо взето не смятам, че... Смятам, че имам достатъчно собствени данни, че да бъда известна. Освен това си изключително цветен човек. Съм забавна. И си много добър човек. Факт е, факт е. Аз и на мравката правя път, само паяци сега избиваме заради детето, но няма окей. И по-скоро пречи, защото по-трудно се доказваш. Да, но имаш един бекграунд, който много хора нямат. Абсолютно, имаш една среда, в която си израства, но това е нещо, което не се научава, но да се вика в егенет. Така. Аз съм останала случайна, че майка ти е човек, който... Аз така съм си представила. И баща ти, и майка ти са заедно и отглеждат теб и брат ти с много любов. Защото мисля, че на теб това ти личи. Определено съм отгледана с много любов в семейството си, но смея да твърдя, че майка ми беше по-голям кариерист от баща ми, тъй като майка ми изкарваше много повече пари от него. Тя беше единствената жена в бизнеса с черни метали в България. Преди това е работила в Рутметал и си избрала Рутметал, защото той е на гърба на сградата, където татко живееше на Славянска с дядо Костя. Значи майка ми от семейство на дипломат и коремен хирург. Моята баба, дядо ми беше дипломат дълги години в външно министерство. Цял живот е живяла в чужбина по различни дипломатически мисии. Прибира се в България. Първото нещо, което тя, понеже фигурно пазара не се занимавала, на пазалката с хокеистите се запознава с приятелите на баща ми хокеистите и на кафето Газът на Слона се запознава и с татко. И така, голяма любов цял живот. Една любов от 19 години до в момента включително. Тя продължава да обича и да иска да бъде само с него. Не желая да създаде друга връзка, защото просто не може най-вероятно. И не желая, не, наистина не го иска. Отгледана съм с голяма любов от майката и бащата на майка ми най-вече, тъй като и двамата работиха страшно много. От понеделник до петък живеех в Лозенец при баба и дядо. Петък, събота и неделя бях с мама и тати, когато имаха повече време. Но в прекрасна среда. В прекрасна среда, естествено. После, когато вече пораснахме малко повече и мама беше направила малко повече капитал, купи къщата в Бояна, където се нанесохме всички, заедно с баба и дядо, с братчето ми Митко. И общо взето сме живяли, така да се каже, всички на куп. Като баба ми и дядо ми имаха повече ангажимента за това ние, нали, да сме нахранени, да сме си научили. Но много работиха и двамата, в интерес на истината, но въпреки това, че много работиха, никога не ни е липсвала нито любов, нито внимание. И не е това да кажеш, нали, че с пари се купува щастие, изобщо даже не сме били никога преглезвани. Да, това не е вярно. Защото някой каже, че съм и разглезана, което изобщо не е така. Лактера Кактослим е съчетание на пробиотична формула и органичен екстракт от кактус. Пробиотичната формула в Лактера Кактослим съдържа 8 оригинални щама от воден произход. Лактобацилус булгарикус, лактобацилус хелветикус, лактобацилус лактис и стрептококус термофилус. Тези щамове са изолирани от чиста българска изворна вода. Именно тези щамове поддържат клетъчния и хуморалния имунитет и като цяло влияят благотворно върху здравето на червата и на целия човешки организъм. В една лъжичка от продукта се съдържат полезните бактерии и вещества на десетки кофички кисело мляко, произведено по някогашните стандарти за кисело мляко с лактобацилус булгарикус. Органичният екстракт от кактус дренира тъканите, елиминира излишната вода и намалява отоците и тежестта в краката. Кактусът е с медицински доказани ползи за метаболитно здраве и поддържане на нормалното телесно тегло. Лактера Кактослим съдейства за изграждането на красив, елегантен силует и здрав организъм. Интересува ли те какво казват хората? Ами не ме интересува, но ми е много неприятно тези хейтери, когато почнат да обиждат семейството ми, да обиждат моя съпруг, който е по-възрастен от мене, без да го познават. Този дядка, този дъртак, каква съм била
Била съм злато търсачка. Ами, първо се поинтересувах коя съм аз, какво е моето семейство, какво е моето образование, какво притежавам аз лично като как да ти кажа, като акъл най-малкото. Аз съм с дипломата в джоба, никога гладна няма да остана. Да, мамо! С няколко дипломи в джоба. Да, Бианка. Браво, мамо! На каква си освен това, аз имам едно наследство оставено все пак от това семейство, че да тръгна да се жена за някои 20 години по-голям от мене, за да мога да ми купи една маркова чанта и едни маркови обувки. Изобщо няма такова нещо. Ама чакай, първо това е твоя работа. Да, но не ми харесва по този начин и на снимка, на семейна снимка. Аз, Явор, моя съпруг и детето, и те пишат това дете с дядо си. Тук и почват едни злобни, гадни коментари. Мене да ме хранят колкото искат, ама да ги остават тях. Чак бяха писали, че детето ми на някакво клипче си бях постала, нещо, се шегуваме тя как говори. И не говори много правилно. Вземи си научи детето да говори. И е такива неща. Да, мамо, добре, ще трябва. Това ме изнервя. Иначе аз съм сичала на мой гръб и стото я ги са малко. Аз ще ги понеса. Въпросът е, че има неща, които са неприкосновени. Едно от тях са децата, другото са семейството. Защо искаш да бъдеш толкова силна? Да бъда силна? Да, защо искаш да останеш впечатлен, че си толкова силна? Аз съм сравнително силна, да ти кажа. Бая неща съм понасила в този живот, които не знам дали всеки би ги понесъл в интерес на истината. Всяка жена има една мъжка ядка, защото ние нали сме и мъже и жени в едно. Така е. Така. Всяка жена, колкото и тя да е мека, вътре си един е мъжка ядка и в мъжете обратно. Но какво си понесла такова, което така те е закалило? Най-големият удар, определено, това е смъртта на татко, колкото и клиширано да звучи. Той беше ядрото на цялото ни семейство, на всичко. Ние бяхме много близки, освен това. Една подобна неочаквана смърт за един човек, който е все още е млад все пак, е жестоко удари. Маме, не мога да дойде. Браво! Така, смъртта на баща ми беше просто съкрушаващ момент. Освен това, ние се връщахме от почивка, от морето, бяхме всички в колата. След което ме ми се наложи, вече бях подписала въпросния договор да влезе в този формат, където участвахме заедно Big с тях. И изведнъж, да, Big Brother, и изведнъж се изляе някаква жестока омраза върху мен. Ама жестока. Имаше статия на първа страница на един от табуидните вестници. Можеш да казваш имена? На Уикенд. Да. Защо да им правим реклама? Димитър Цонев убит от дъщеря си, какво ли не, и някакви страшни неща. В интересна истина за този удар, чисто от тази атака обществена от всякъде с някакви отвратителни думи, които се казваха по моя адрес, много ме беше... Но поради каква причина, деци? Просто хората решиха, че... Ти се държа толкова... Еми, това, че пиехме повече с Глория, ама то какво да правиш друго, освен там да... Ти се държа много време, извинявай, там... Държах се нормално. Много хора пиеха. Всички пиеха, почти без тебе. Без мене. А това, че... Първо ти пиеше вино, само което не ми се струва много безвредна напитка по принцип. Така е, да. Въпреки, че от няколко глътки аз заспивам преди, веднага почвам да се смея след това. Еми, аз след една бутилка се оправя. Но да, аз не мисля, че ти там някакви... Ами, така беше изкарано, Меги. Не знам дали си чела после всички стати и всичко. Не. Както и да е. Ето аз бях там и определено... Не беше, да, в средата вътре беше много по-различно. Деси Стефанова е алкохоличка. Стефанов е алкохоличка, не е алкохоличка. Изобщо не е даже. Много е далеч от това. Тя е един много грижовен човек, който на всичкото отгоре готви прекрасно. Да, сега го и показвам вече. То не само готви прекрасно, а ти готвиш с някаква такава култура, която сега вече, като знам, че семейството на майка ти е от дипломати и така хора, които се занимават с явно в по-културната сфера работи, да. Сега разбирам защо ти толкова много неща знаеш. Именно точно това ще я ти кажа, ти ми изпревари мислите. Баба ми Цветана, която ме отгледа, се налагало да дава много дипломатически вечери в Полша, когато са били, в Сърбия, когато са били, и много държеше на всичко, на етикет, случвало се като малка. Не винаги, да ми слага по две книги между ръцете и така да ям, да внимавам, но какво ли не. Това е добре. И на теб ти личи това. Да. Но и баба ми Рахит също така беше страхотен кулинар. Тя от нея знам няколко армейски рецепти. Тя също винаги е държала на детайл, на храна, на всичко да бъде изпипано.
Но аз мятам, че една жена, особено ако има време, и е приятно най-вече, защото има жени, които не има приятно да готвят, а когато нещо не ти е приятно, то не ти се получава. Обаче, ако ти се отдава и имаш време, смятам, че всяка една жена, семейството ти заслужава да изготви нещо вкусно. И ти това го правиш много добре. Всеки ден при това на моя мъж един месец не мога две ядрета да му повторя. Да, моля ти се. Малко реклама. Можем само да му завиждаме. Сега всички момчета, които гледат, могат само да му завиждат. Ти направи много неща, обаче, за да поддържаш паметта на твоите близки жива. Аз много се впечатлявам от... Те не са толкова много тези хора в България, които правят всичко възможно, за да поддържат паметта на своите близки жива. Един от еталоните в това отношение е Ива Екимова. Тя поддържа паметта за Дими толкова години, по такъв красив начин. Аз смятам, че тя това нещо специално Ива го прави и заради своята дъщеричка Дара, защото... това е много хубаво. Все едно какви са причините. Но тя много добре го върши това. И малко-малко жени го правят. Ти направи даже песен за баща си. И фондацията учредихме песен. Да, до фондацията също ще стигнем. Песента беше за мен изненада, когато се готвих. Аз съм пропуснала нейната премиера. И за мен беше много интересно, защото първо ти там си се осмелила да пееш. Което ми е най-голямата сила. Да ти кажа, можеш добре, спокойно да пробваш, да се развиваш и нататък, защото ти имаш един много красив глас. Беше много трудно обаче. Защо? Ами първо, че аз ходих и на уроци при приятеля Леви, няколко пъти ми помогна. В самото студио се налагаше... Там ще отидеш. Ето, искаш на тоя Луна парк. Айде сега пази тишина до края на интервюто и сме на Луна парк после. Да, добре. Айде, брезенце, бенце. Видяхме къде искаш. Айде, гледай го сега, хубаво да разбереш къде се намира. В самото студио, когато вече нали, трябваше да записваме заедно с Акрага песента, далече е нищо. Мамо, моля те, запираме мисълта любов. Спри за маничко. Далече е добре. В самото студио. Не, записахме при... На самия запис, да, заедно с Акрага. Се налагаше едно изречение само. Да го повтарям по 30-40 пъти, докато го изпея. Нали, точно така, както искат. В един момент, в началото, почнах, препотих се, имах чувство, че аз няма да мога да се справя с това нещо. И те викат, айде добре, почини малко. Починах и те викат, айде още един път. И само ги чувам как от коридора казва, да бе, тя се разпява гласа и тръгна. И явно не ми се е бил разпява още гласа и айде всичко наново. Вика, Мари, щом съм се разпява. Бая, труд положих наистина и много любов. Направено и с много любов. Също така клипа е... Абсолютно сами си го направихме заедно с две момчета, с които аз работя. Добромир и Боян. Общото всичко снимам с тях. Всичко, което виждате в моите канали, въобще всичко е тяхно дело, за което им благодаря. Самото заснемане на клипа също на Рапя беше изпълнено с много плач, много сълзи, много емоции. То си личи на места, че се плача наистина личи, и абсолютно автентично. Е, няма как това да си. След като издържах и тази песен, промотирахме песента в Денят започва с Жоро Любанов и изведнъж почнаха да валят поредните коментари. Тази решила да си прави пиар на музикалната кариера със смъртта на баща си. И аз седя и гледам. Викам, добре бе, човек, какво? Нищо не мога да направи, без да кажеш, че си правиш пиар. Фондацията също беше, когато решихме да учредим фондацията. Същата работа. Първите три награждавания идваха някакви хора. В момента, последните години, да, нямаме възможност да направим даже истинско даване на награди. Карим само журналистите, които награждаваме. И цялата фондация се спонсорира изцяло от мои лични средства и средства на баща ми. Иначе в началото всички искаха да помагат, а баща ми е помогнал и на толкова хора. Реално и не става въпрос за кой знае какви бюджети, но както и да е, ние продължаваме да си поддържаме въпросната фондация, защото за това за нас е важно. И... Мога ли да ти кажа нещо по този въпрос? Преди време работих, когато работих в Health TV, оттам ми дадоха една много симпатична студентка, на стаж. Много готина. Десислава Стоянова се казва. Изключително готино момиче. И
Тя ми каза, че се явява на конкурс при вас. Ти не знаеш, за това съм се обаждала нищо. Най-вероятно съм гледала нейното клипче, но нещо... Не само си го гледала, но сте го наградили. Аха! Да. И тя искаше от мен там съвет как да го направи, аз си дадох там тематика, такова. Да, нищо не съм правила на студента. Да. Тя е изключително готина момиче. И вие бяхте наградили със стаж в BTV в новините. Благодарение, сега си казах, говори, може би не толкова от новините, защото и познавам профила, помолиха да говори с шоуто на Цитирилис, да. Там да отиде, защото на нея това и лежи на сърцето. Тя отиде благодарение на вашата фондация. А тя изкара едномесечен стаж и на нея страшно много това и даде. Тоест, ето ти обратна връзка. Вашата фондация не е само, че работи. Тя окрилява много млади хора. И това е просто чудесно. И аз смятам, че в това отношение да се даде бъдеще на младите хора в едно време, в което те нямат голяма възможност да влязат и да имат стажове. Именно, това е едно от най-ценните. Да, това е само да им подариш бъдещето. Така че, адмирации, браво на вас. Благодаря. Най-лесно е да дадеш само един плакет и до там. Въпреки, че нали, на утвърдените журналисти, това е с призванието им стига, но специално за младите хора и за студентите, смятам, че именно експириенса е най-ценното нещо и най-добрата награда. Десети, как се чувстваш, когато хора, които не те познават, които не са задълбочени в изследванията си на това, което ти правиш, на това, което ти имаш зад гърба си, на всичко, което си преодолявала от малка до наши дни, се изказват много неподготвени и много грубо. Как се чувстваш? Какво би искала да им кажеш? Едва ли искаш да ги разполиш? Не, в интерес на истината някой път, някои прекалено злобни коментари пораждат в мене някакво чувство за мъст и им отговарям. И да. Той им отговарям грубо някой път и аз. После съжалявам и най-вероятно си трия коментарите не винаги, тъй като не искам да навлизам в излишна комуникация, която само би ме натоварила. Като цяло, аз с негативните емоции и обидите и въобще всичко неприятно... Да, мамо! След малко сме готови. На негативните емоции и на обидите най-вече реагирам с безразличие. Да ти кажа, игнорирам нещата. Същото се случва и с токсичните хора в живота ми, когато някой ме е предал, разбира, че някой ме е излагал, нещо е направил зад гърба ми, просто изчезва от моя живот, никога не си отмъщавам. Или за това и всички казват, ти какво толкова приятелки, вика, имаш най-добри приятелки за по една година, после друга, вика, явно не сме намерили това, което трябва. Има хора, които се познавам от 20-30 години, с които се виждам, даже някои от тях живеят в чужбина. Три пъти в годината, но са ми много по-добри приятели от някой, който го виждаш всеки ден. И не се... Абе, не знам. А какво по-лошо да направиш на един човек, като това, че си изчезнал от живота му? Ими да. Аз смятам, че агресия и обиди и всичко това носи лоша енергия, която после се връща върху тебе. Абсолютно. Което изобщо нямам желание да ми се случва. Дези, което бяхме в Big Brother с теб заедно, мисля, че така съвсем плъзгайки тази тема, ти сподели, че много хора са те упрекнали за начина, по който ти организира погребението на баща си. Първо, аз бях много впечатлена от това, че ти си направила една организация на нещо, флашма, което, все едно как ще го наречем? И аз така го написах и тебе, да, това беше част от... Да, все едно как ще го наречем, но ти вкара, според мен, в България това, което малко хора се осмеляват да признаят, че искат и че биха го направили за свои близки. По-различно, по-красиво, по-съобразено, защото смъртта е част от живота. И колкото по-бързо ние така свикнем с тази мисъл, толкова по-смело ще живеем, според мен. Направи го интуитивно. Чисто интуитивно. Защото гълъби, мисля, че беше пусто. Не, гълъбите, значи, това е поредната глупост, която се значи. Това, което аз направих, организирах един флашмоб. Всеки, който е харесал Димитър Цонев, в момента на изкарването на ковчега, да му го ръкопляскаме. И в този момент тези гълъби сами литнаха просто. Да, много в център. Не съм наймала гълъби, хора. Чак до там не могат да ми стигнат възможностите. Другото, което не е в нека един дрон да заснеме цялото това нещо, а за това, за което най-много бях упрекната, е, че по средата, нали, вече след като минал в цялото погребение, докато хората ни поздравяваха, аз излязах навън и
взех микрофона и започнах да взимам интервюто от приятелите на баща ми. Как ще запомните Димитър Цонев със сълзи на очи? Също много красиво. Аз от като журналист знам, че първата реакция е най-силната реакция. Исках да направя това нещо, да го имам. Не знам за какво, аз по принцип имам намерение да правя този документален филм за него, който не мога. Просто не мога. За сега. Не мога, чуя ли му гласа, просто не мога нещо. Самия глас. А един филм, знаеш колко монтаж е. Чуя ли му гласа, нещо започва е тук да ме боли. Може би по-нататък. Не една друга възраст по-олегнала. За сега не мога. И този филм ще да, това интервю ще да именно участва в този филм. С другото материала не знам как изтече в Дирбеге, нямам никаква представа, който материал беше заснет с една дама и една телевизия, която няма да коментирам по-добре. И то така изтекал. Изтече. Материалът изтече. И може и това видео, което иска да го види, предполагам в интернет, но за това бях, не знам, за мен аз, ако можех да върна времето назад, винаги бих реагирала по същия начин. Нали? И винаги бих направила абсолютното същото нещо. Готова съм да понеса отново цялата тая омраза. Еми, според мен се заслужаваше. Човек трябва да прави нещата според това как на него той ги вижда. Това е мое семейство, мой баща. Нито един човек от моето семейство нямаше нищо против тази организация. Нито един от приятелите на баща ми, нито един от, не знам, другите гости, които бяха. Всички пляскаха и всички бяха... Деси, но ти знаеш, че злобата и завистта са много силни емоции и те обикновено излизат по-често, докато предполагаш много хора, които, аз се надявам сега, които ни гледат, под видеото да оставят много добри коментари, защото моята аудитория е много широко скроени хора. Ами, имаш интелигентна аудитория, това е добре. Аз ги гоня на време и по принцип смятам, че не трябва да гледате лоши хора и да не ми припекават стеничката по грозния начин. И аз не обичам да ми припекават стеничката. Да, и ако ни нещо не им харесат далеч, толкова много хубави неща има за тях. Абсолютно. И за техния вкус, да ходят там и не дай Боже да им влезе нещо хубаво в главата. Не. Много по-лесно е вместо да кажеш, да, много по-лесно е вместо да кажеш на някой Евала, да му кажеш баст. Но ние не сме такива горе. Аз им казвам, да, като не ви харесам, отследвайте ме и това е правилно. Деси, какво е твоето обкръжение в момента? Какви хора има около теб? Кои са твоите близки? Кои са хората, които присъстват в твоето ежедневие? Ми като цяло, доста ограничено е моето обкръжение. От както се роди Бянка, тя вече почти на 4 годинки и предишна година, че почти от 5 години, както се познах с моя съпруг. Първите една-две години беше по-забавно, нали, млада връзка, знаеш. Излизахме, срещахме се с различни хора, обаче откакто забременях с Бянка, спрях да излизам почти. В смисъл, вечерните излизания в момента са ни раз общо за... Мамо, кажи, моля те. Така, значи, за какво говорим? Говорим за това, че си свила, т.е. че да. Си подобрила екологията си. Подобрих екологията на средата си определено. Да. Направо вече бия към жестоко екологична среда. Може би и с годините, не знам, тъй като и моят съпруг е много спокоен, по-олегнал. Някак си ми омръзна тази нощта на живота. А най-вероятно съм си го взела и достатъчно. Защото сега забавленията са ни да ходим на вечера с приятели, като обикновено даже сме се с детето. Ако решим да сме без детето, си почиваме само двамата някъде отиваме. Цялата тая групичка, с която преди ходихме по нощните заведения и правихме всякакви глупости, категорично са... Някакси просто... Не че сме се разделили с лошо, просто начинът ни на живот толкова се промени, че аз вече с тия хора някакво да правя. Да. Хората са... Синът ми, който живее с нас вече, преди живееше повече време при майка ми, тъй като тя не искаше да е самичка най-малкото. Който е голямо творко. Голямо творко, седми клас. Повечето време той сега е при нас. Ходи при нея от време на... От дъжд на вятър, деца вика, малката. Семейството на моя съпруг, двете му дъщерички, неговият брат, съпругата му, те също имат 3 деца. Общо взето изведнъж, както семейството ни жестоко беше уредяло и всеки един празник беше, не беше повод за празник, беше повод за тягостно чувство. Изведнъж ние сега на Коледа и на бъдни вечер сме 16 човека маса, примерно. Напълних къщата, т.е. може ми напълни къщата, но много хубаво. Имам 2-3 приятелки, с които се виждаме. Една от тях е Глория, която ти знаеш, запознахме с Глория. Продължаваме да сме в близки отношения, тъй като и двете ни дъщерички са на една възраст. Даже вчера бяхме заедно в Полша, се върнахме
бяхме двете двойки, аз и моя съпруг и Глория и нейния мъж, решихме да ги занадаме за годишните им. Кажи, че искам да я снимам. Ще го кажа. Тази сладурка. Какво ти дава мъжът ти? От това, което ти може би си имала нужда да получиш в живота си. Мъжът ми се появи в един момент, в който аз наистина не знах какво искам. Знаеш, след като излязах от вибратор, аз се сгодих за Георги Джамов. То беше един годеж, полугодеж да кажем. Общо взето, среда, която по никакъв начин не ме правеше да се чувствам по-добре, само затъвах даже в нея. Появи се Явор след едно пътешествие в Хаити, където реших да замина с една приятелка в Хаити. Даже с нея кулинарен филм, който още не сме го монтирали, тъй като качеството е доста лошо. И казаха, че там съм срещнал с една богиня. Водорелигията по някакъв начин може да ти въздейства. На мене така ми го изкараха. След едно това е богинята Ерзули, богинята на семейството на плодородието. Веднага след връщането ми от Хаити, майка ми насила за ушите ме закара в Гърция. С нейна компания приятели, там срещнах с Явор, който някакси чисто енергийно, даже първия ни разговор станахме от масата, хванаме за ръка и не сме се пускали. Значи моята хвърчаща енергия и неговата слязла енергия намериха баланса, успокояваме, дава ми спокойствието, от което имам нужда, дава ми сигурност. И освен това изградихме едно истинско семейство, така че да ти е приятно да се прибереш вкъщи и да направиш вечеря на съпруга си, отколкото да се чуеш къде да се биеш към шика. Какви са ти стремежите в така близката зона за развитие? За сега съм се... Тази година най-много бяхме фокусирани върху обучението на Янчето, като е седми клас и му пръсти кандидатстване. Сега се надявам да изкара добре матурите и малко да си отдъхнем в тая гледна точка. Иначе развивам си социалните мрежи, гледам си двете речица. Наскоро започнах да... Тъй като има един канал в YouTube, The Adventures of Desi, приключенията на Desi, където първоначално снимахме по-дълъг формат на кулинарни предавания. Сега реших да го поразнообразя малко и снимам нещо тип кулинарен подкаст. Говоря си с различни шефове. Също така искам и се някакси да стана истински шеф. Нещо по-професионално да се развия в сферата на телевизионната кулинария, да кажем. Обаче, но може би ще изкарам някакъв практически истински курс за шефове, тъй като и участието ми в Hell's Kitchen и изгонването ми за ни пържени картофи, така да се каже, малко ме разклати. Бях доста разстроена също. Сериозно? Така. Не вярвам. Не, разстроих се наистина, плаках, но не го показах. Просто защото аз наистина... Да, мамо, страхотни се, браво, подреди ги да поспят. И наистина много давах от себе си, тъй като аз владея много кулинарни техники, владея страшно много рецепти, читам много кулинарни книги, гледам кулинарна телевизия. И изведнъж съм в супермаркета на касата, взела съм едно кило картофи и касиерката ми казва, защо ги взимаш тия картофи, като не мога пържиш картофи? И ти си такъв, гати, какво излезе, че аз не мога пържени картофи? Или? Всъщност, случва се там, малко повече и стресени да иде, естествено, на всички. Но е така, ако смея да си мечтая ми се да мога да следващия път да се обърнеш към мене с шеф Деси. А също от сега мога да ти кажа шеф Деси. Да, ама да. Защото сме били заедно да. В къщата на Big Brother и знам, че даже пържените яйца твоите бяха най-вкусни. Всичко ми е вкусно. И аз от тебе се научих там, нали, олиото, къде се слага, както и да е. Твоята баница, Деси. Баница имаш един кек, зато гръбнава. Няма такава вкусна баница. Твоите спагети, Деси, няма такива вкусни спагети. И изобщо, каквото и да си направила, а ти си майстор на лютите чушки, според мен също. Маля, какви сосове правихме тия лютите, всичките големите пасели болеха. Ние бяхме прекалили с лютото със сути. Аз имах чувството, че язваше получа в един момент. Много беше хубаво, много беше вкусно. И аз мятам, че който те познава, ама наистина, все пак, преди някой да каже нещо, все пак нека да се бъде малко. Нека малко да се поинтересуваме. Не се изказва неподготвен, защото само за него е лошо. Просто. Да. Веднага ѝ става ясно, че не е подготвен. Но ти в началото на нашия разговор говори за това, че още като малка си искала да бъдеш журналист. Това залитане към шефството. Мислиш ли, че може би твоето място не е съвсем в
шефство, кулинарно предаване. Ти имаш толкова много други неща, които можеш да кажеш. Ти имаш един нетрадиционен поглед към събитията. Именно, да, това не е лоша идея. В интерес на истината, аз, ако ме поканят в подобен тип формат, веднага ще приема. Естествено, аз съм готова да приемам предизвикателства. Просто някак си тази вълна от някъде ме обхвана. Може би ще погледам постоянно и кулинарна телевизия вкъщи. Спри за малко. Еми, трябва да спра. На другия вариант да гледам криминални филми, така че най-добре гарантирано. Няма да. Не, не, шегувам се. Твоята кройка е по-голяма. По-голяма е, може би, да. Еми... На фона на толкова много кулинарни предавания, извинявай, аз като отворя, аз не гледам телевизия, признавам, но когато ми се случи да погледна какво са давали ми всеки обсъжда кулинарните предавания на нашата телевизия, не може всички да готвим. Аз си го представям малко по-различно в интерес на истината, даже има една концепция. Мога да издам само името с Готви Деси. Добре. То ще е с елементи на шоу програма и доста забавно, така да се каже. Ти много знания имаш, Деси. И чисто продуцентски мога да направя от А до Я един цял формат, без проблем. В смисъл, аз първо, че съм го работила, второ, че съм го учила, трето, че съм участвала в толкова телевизионни формати вече, че така да се каже, телевизията сме на ти. Но... Ако правя кулинарно нещо, ще е много американски стил. Няма да е нещо, което го има на българския пазар. Ще видим. Ти си участвала в Big Brother. Участвала си в Чарашката на тортата, участвала си в Кухнята на Ада. Къде още? Какво? И в различни предавания съм работила. Кое предаване ти беше любимо? От тези, в които си участвала като участник. Като реалити форматите. Да. Ами... Черешката майче ми е най-забавно, тъй като в черешката изграждаш три пъти, даже и три пъти не спечелих, защото и там реално другите ти дават оценката и ако някой е решил, че той трябва да спечели, печели, нали знаеш. Сега, ако, примерно, дори да си изготвил най-перфектната торта на света и да кажем Жана Бергендорф си раде двойка, но няма как да имаш 40 точки. Защото на първата ми черешка Жана ми беше давала ниски оценки, защото за нея трюфел било само шоколадов бомбон. Сега откъде да знам, че не знае. Но черешката си изграждат едни много интересни приятелства, защото те поставят само за 7 дни и то само на вечеря. В компанията на едни нови хора и е... Интересно е. Big Brother също беше доста приятно, Big Brother, но прекалено дълго ми се стори на мен накрая това цялата, цялостната изолация, тъй като аз останах и доста дълго. Седях бая. Поседяхме почти, спечели даже. Да, мамо? Но ние с тебе поседяхме. Иначе Hell's Kitchen го свързвам по-скоро с някаква стресова и негативна емоция, тъй като аз през цялото време преди тези кулинарни битки изключително много се бях надъхала, че искам да печеля. Че не го приемах като забавление, като нерви едва ли не. Преди всяка битка аз треперех, то даже ми се вижда моята притеснена, оплашена физиономия на екрана. Сега като се гледам остане, викам, абе, де си ти, луда ли си, какво става? Трябваше просто да се забавляваш, най-вероятно ще я достане повече, ако се забавлявах повече. Просто много се бях, не бях разбрала, може би правя цялостната концепция на формата, че аз не съм там само за да готвя. Там съм, нали, за да покажа коя съм. И така, черешката ми е любима. Бянка, която е копия на майка си. Бянка, да, която днеска специално се е сложила лилави сенки. Бянка, и ти си такава хубава в розово. Да. Да, и аз искам да ти благодаря, че беше толкова тихичка, толкова добричка, да. Че ние успяхме да си поговорим с мама. Да. И ти си много щедро момиченце. Да. Много си добра. Да. Сега къде искаш да те заведе мама като награда за това твоето послушание? Мама. Мола. В Мола. От малка знае. В Ринг Мола. В Ринг Мола, където да скача. Има, където можеш да поскачаш, така ли? Не на покупки. Не сте Бянка, начали да бъдем годи по магазина. Бянка е много запалена сега. Това може би интересна история по Цар Лъв. И всичко свързано с Цар Лъв. Даже първи път като гледат страшно много плака за таткото и ни накара. После още два пъти да го пуснем веднага едно след друго. Буде работа. И сега вече не плаче, знае, че таткото е отишъл при къде е отишъл, при кой? При деди. При звездичките. Да. Между другото, тя много добре, как си, много добре си ми обяснила, може би, цялата тази история, нали, с отива от гледането. Но и на моменти я гледам и вика, моя деди горе, маха си нещо. Не знам, те децата мои нещо да усещат и да виждат. И, оле-ле, не е заразата, спокойно. Как кашляш ти? Ма кажи-ка, защо съм се разкашляла така? Мама и тати отидоха да...
да, малко до едно далечно място и се върнахме и ти болна. Не беше толкова далечно мястото, а освен това няма да ходят повече, като кажеш. Да, ние трябваше да работим малко. Да. Не, не си бърка в носа. Виждава ли си някой по телевизията да си бърка в носа? Да. Той си бърка в носа. Може би не си ги виждала, Бянка, обаче всички искат. Това ще е интересно. Всички искат да си бъркат носа по телевизията, обаче само на някой им се отдава. В интерес на истината би било интересно да видим всички водещи в един колаж с един пръст в носа. Да, а ако искаш да видиш как възрастните си бъркат в носа, само не, трябва... Не, не, не си тук, само да чакиш. Опа, съжалявам. Само трябва да спреш, само трябва да спреш да. Един светофар и да се огледаш. И в носа си бъркат, и в ушите, и пътя не гледат. Я кажи, каква искаш да станеш като пораснеш? Знаеш ли? Къде искаш да работиш? Лекарка искаш преди сега. Още ли искаш, доктор? Защо трябва да работиш? А може да не работиш. Може да не ви се налага да работите. Може само да се забавлявате, защото всички роботи ще работят вместо нас. О, да. Трябва да имаме много роботи обаче. Ами, да. Трябва да учиш обаче. За колко... да... Кажи ми пак на колко си години, че аз пак се забравям, както знаеш. Кажи на колко си. Айде кажи това, което искаш да кажеш. На пет ли беше? Иска да кажа, какво беше... искаш да кажеш, кажи. Четири искаш да кажеш, ама не си още на четири. Как каза ти? Четири. Почти на четири. Ама няма и толкова. На четири ли си вече? Значи няма да имаш рожден ден, така ли? Да. А, значи си още на три. А торта избрали? Да. Каква торта, голяма? С лъвче си. Голяма много са? С лъвче, за цар лъв искаш торта? Таткото. Статкото. А не искаш с Симба? Таткото. Симба е там моята тота, таткото ще е моята тота, всички. Всички? Ами тази трябва да бъде много голяма торта, Бянка. Трябва да бъде много голяма торта, за да се съберат и таткото, и Симба, и кои и бяха... И всичките, ние в момента, понеже тя спи при нас, на матата. Ние спим в леглото с 7 плюшени играчки, плюс нея. Тимба, Примон, всичките там лъвчета. Освен това, приютихме едно котенце, което се оказа бременно. За сега и бебетата котенца са кръстени Симба, Нала, Муфаса. Общо взето до всякъде е царова. Много ти благодаря, Дейси. И аз ти благодаря. Надявам се, че съм била полезна. Аз имам много въпроси към тебе. Ще имаме повод за втория разговор. Но нататък ще се видим отново след няколко години, когато Бянка малко порасне и започне да те кара да решаваш друг тип задачи. Добре. Ще чакам, покана. Обещавам. Най-екстравагантният човек, когато аз познавам, това съм аз самата. Деси Вазов или Вапцаров? Вапцаров. Кое е най-хубавото нещо, което напоследък чул или прочетал? След участието ми в черешката на тортата, където за пореден път не успях да спечеля, въпреки цялото старание, което положих, се оказа, че във Facebook страницата на предаването всички са ме защитили мен. Изведнъж сумът и народ казва, ти си победителя на зрителите. Аз съм свикнала на хейт обикновено, защото, така да се каже, хейтерите са навсякъде и аз съм си един тяхен обект. В случая получих някаква огромна подкрепа и любов и смея да твърда, че е много приятно. Фак или мамка му? И по-цвето ще може. Аз се псувам от време на време, особено в колата, признавам. Естествено, в колата кой не псува? И майче мамка му повече ми е. Това е синоним за добрата, какво е? Съпричастност. А коя е твоята социална мрежа? Инстаграм и то кулинарният ми профил. На кучина Дидеси, където качвам кратки рилове с рецепти, а повечето от тях са авторски. Или дори да някаква класическа рецепта, винаги да добавям по нещо от себе си. Хората ги харесват, даже пробват да ги готвят, пращат ми после обратна връзка какво са направили. Чувствам го като нещо полезно. Кажи ми, какво би избрала? Хляб или роял? Хляб.